Хей, hey, здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути в този на много места в страната дъждовен вторник, 13 октомври. Но няма нищо по-хубаво от лошото време. Доброто старо клише е абсолютно вярно. Може би се чудите защо, ако сте забелязали. В студиото ми има колело. Това е собственото ми колело. Ами, вижте го добре. Много е красиво. Е крил на лилави цветчета. Има си причина да е в студиото, ще разберете защо до края на предаването. Ето какво ще видите в него. В Смолен ураганният вятър отнесе покривите на две къщи. В Русе ще броят пътниците в градския транспорт. Как и защо? Отговорът след минути. Защо велопаркингите във Варна стоят празни вече 5 години? Сега по традиция извиквам картата на България, за да се ориентирате от кои точки ще предаваме днес. Ето ги, виждате, сред тях са Смолян, Пловдив, Русе, Благоевград, от които наши репортери ще се включат наживо днес. Ето ги и тях. Вече са до мен. Величка Петкова предава от Смолян, Ники Решинов от Пловдив, Роман Сушков от Русе, Силвия Русинова от Варна. Оттам по-късно ще се включи днес и Татяна Кисьова. Варна не я виждаме, виждаме обаче Благоевградско. Ирина ще предава оттам днес. Здравейте, момичета и момчета, колеги. Радвам се да ви видя. Здравейте. Започваме след секунда. Тази сутрин в района на Смолян имаше силна буря. По пътищата има много паднали дървета и камъни. Ураганният вятър отнесе покривите на няколко къщи в града. Имаше и прекъсване в електрозахранването. Величка Петкова се включва на живо с подробностите. Величка, здравей! Това, което виждаме отзад, са наистина сериозни щети. Здравейте! От Смолян това, което виждате зад мен и оператора може да вдигне камерата и да покаже. Това са две от най-пострадалите къщи от ураганния вятър тази сутрин. По времето сега въобще не личи, че сутринта е имало страхотна буря. Рано сутринта беше притъмняло, имаше много силен вятър и проливен дъжд. Не можем да кажем с каква скорост се е движил вятъра, тъй като на различни места в града той е бил с различна скорост, но безспорно ураганен. И така този вятър отнася покрива на едната от двете къщи, покрив, който и в момента хората се опитват да поправят. Чувате и шумовете зад мен. Този покрив поврежда покрива на съседната къща, пада тук долу на улицата, затрупва две коли. Хората казват, че е било късмет, че се е случило в такъв час, в който учениците, които редовно минават по точно по тази улица, вече са били преминали към училище. Така че щетите тук наистина са сериозни. Още по-сериозният проблем е и това, че самите хора нямат застраховки и не се знае как ще успеят да възстановят домовете си. Още една къща пострада, остана без покрив също днес, но тя се намира в друг район на Смолян, малко по-надолу от тук. Тя също е без покрив. Хората там също са притеснени от създалата се ситуация и ще търсят помощ и от общината. Иначе другите щети вече са отстранени. Имаше паднали дървета, имаше и паднали камъни, наводнени домове, но всичко това вече е разчистено. Благодаря ти за Величка, за това пряко включване от Смолян. Наистина неприятно, много неприятно е да останеш без покрив точно преди зимата. Жалкото е, че наистина нямаме култура на застраховане, за да можем да се защитим от подобни бедствия. Нека се радваме все пак, че няма щети при тези инциденти в Смолян. Силните ветрове и валежи днес ударно ни напомниха, че есента е тук. На прага на дъждовния сезон гъстата и буйна растителност в коритото на река Марица в
Пловдив, буди сериозно притеснение сред гражданите, нормално. Още повече, че в последните години не е имало санитарна сеч в джунглата на Марица, както я наричат много пловдивчани. Каква е ситуацията с днешна дата и ще бъдат ли предприети мерки? Това ще провери сега колегата ни Николай Рашинов. Ники, здравей! Ти продължаваш от вчера твоята мисия да следиш дали има, така да се каже, санитарна сеч на местата, където това е необходимо. Ами, така е, Мариана, дойде ли есента, започнат ли валежите, клоните натежават по дърветата, стават инциденти. Както вчера ви показахме, днес за щастие кодът в Пловдив си остана жълт, не премина в оранжев. Дъждовете от сутринта малко поукачиха нивата на реките, но пък нямаше силни ветрове, които да причинят щети като в Смолен. Така или иначе, обаче, както и ти каза, много пловдивчани наричат купищата острови по Марица джунгла, много хръсталаци, буйна растителност. Червената лампа на институциите вече светна и до някъде започна почистването на коритата на Марица, но средствата така или иначе през годините не са били достатъчни за нещо по-сериозно. Но към въпроса, който вълнува най-много пловдивчани. Създава ли опасност сегашното положение на реката, а предвид очакваните по-сериозни количества валежи през есента? Този отговор ще ни даде Вяра Колева, която е директор на дирекция екология в община Пловдив. Здравейте! Здравейте! На първо място искам да подчертая, че коритото на река Марица е проводимо. Въпреки, че от снощи валят дъждове, обилни дъждове, вие виждате, че това не създава абсолютно никакви проблеми за града. Напротив, проводимостта на реката е осигурена. Последното почистване, което беше по-мащабно с изкореняване на дървета и храсти, беше проведено през 2011 година и на практика от 2012 година община Пловдив създаде една нова структура към общинското предприятие Градини и паркове, което се грижи и поддържа проводимостта на река Марица, като премахва растителността или по-точно надземната част на дърветата. Хайде да кажем на нашите зрители, защо от 2011 година до сега, близо 10 години, не е имало мащабно почистване на коритото на Марица. Справо хората в социалните мрежи на места определят като джунглата на града. На практика това не се е наложило до сега. Благодарение на почистването и на тази поддържаща функция, вие виждате, че бермите на реката са почистени и е осигурена проводимостта на високите води. На практика на всеки 8-10 години кореновите системи се развиват и сме на ниво и достигнали всъщност на етапа, в който трябва да предвидиме вече премахване не само на надземната част, но и на кореновата система. Ще ви трябват обаче и повече пари. До сега се отделяха по около 140 000, крайно недостатъчни. Точно така. Именно за това община Пловдив предвижда политики, които да доведат до повече средства и варианти за решаване на и варианти за премахване на растителността в реката. Добре, благодаря ви за това, че успяхме да успокоим зрителите на България в 60 минути от Пловдив, и не само. Знаете, Марица продължава надолу. Да, започнало е до някъде почистване на реката от тази година. Ние ще продължим да следим как се изпълнява то и дали всъщност се спазват всички пък екологични мерки, защото има и защитени видове по поречието на реката. Важно е, разбира се, и те да бъдат необезпокоявани, за да могат популациите да се развиват. Изобщо темата Марица е с едно голямо продължение, разбира се, в нашия ефир. Благодаря ти, Ники. Ники Решинов от Пловдив. За това почистена ли е и готова ли е Марица да посрещне евентуално големите есенни дъждове? Това е въпрос, който е особено актуален не само за големите градове, и за малките населени места, където много често има финансов проблем, много често изобщо коритата на реките никога не се чистят и при силен дъжд стават огромни наводнения с пострадали хора и с много сериозни щети. Може би там, където няма възможност, кметствата, местните хора биха могли да се организират и сами на доброволни начала да почистят участъците, които са важни за тяхното населено място. Бавно и внимателно и плавно вървя към моето колело, което днес, този следобед, е в студиото и ще остане тук до края на предаването. Сега ще разберете защо. След малко всъщност ще разберете защо. Защото сега отиваме към Русе. По улиците на Русе се движи специален тролей. В него е монтирана иновативна система за видеонаблюдение, която освен сигурност дава възможност за преброяване на пътникопотока по спирки и по часове. Това са част от мерките за решаване на проблемите в общинския транспорт. Сега Роман Сушков ще ни разясни какви са тези мерки. С какво допринася това преброяване на пътникопотока за така усъвършенстване на системата за транспорт.
Романа, здравей! Привет, колеги! Ние сме все още под спирката. Здравейте! Ние сме все още под спирката и колкото и да е невероятно, очакваме тролея час пике. Ние наистина ще пътуваме с този тролей като обикновени пътници. Заедно сме вече с господин Александър Георгиев, който е изпълнителен директор на общинския транспорт в град Русе. Той даже в момента ми посочва пристигането на този тролей, 24-та линия. Виждате го. Дайте да го видиме. Не, 16-та линия все още. На завоя, да. Сега, изключително интересни са мерките, защото общинският транспорт в Русе се... Да ни покаже оператора какво се случва. Да, да покаже пристигането на тролея. Ами ние ще се качим в този тролей и след малко ще бъдем в движение. Аз преди това предлагам да видим кратката анкета, която колежката Даниела Василева направи с граждани на Русе, мнението им за транспорта. До след малко в тролея. Според вас, как изглеждат русенските спирки? В сравнение с чужбина или като цяло? Защото ако сравним с чужбина, в смисъл аз съм в Англия, нашите спирки изглеждат плачебно. Те са изпотрошени. Тази пластмаса за мен е изключително глупава отгоре, защото тя запарва, когато има слънце. Може би трябва да се покрият, защото двама човека като застанат тук, третия остава под капките. Първото нещо, къде е разписанието? Ето, тук няма стъкло, изпокъртено. Понеже слагат нови стъкла, те колко пъти трошат тук стъклото и слагат други стъкла и вече няма разписание. Поне виждаме часовник. Чакам от 1:10, трябваше да мине 16-та линия. Сега е 4:10, чакам втори автобус вече. Те са 4 на ден курса, просто ако ги улучиш. Събота и неделя, много се извинявам, нищо не минава. Значи, осмицата ми каза, че минава, аз съм госпожа до 10 часа. Три пъти правя курс. 8, 9 и 10. Това са ми курсовите. Ами ако искаш. Ето го, Роман, вече в тролея. Така, вече сме в тролея. Возим се заедно с изпълнителния директор Александър Георгиев. Сега, първо един кратък коментар на анкетата. Господин Георгиев, недоволство от състоянието на спирките. Какво трябва много накратко да уточним? Че това не е във вашата компетенция? Спирките не са в компетенцията на Общински транспорт Русе. Община Русе ги е отдала на концесия. В момента работи по подобряване на тяхното състояние. Аз само ще допълня, че... извинявайте. Само ще допълня, че тези спирки са дадени на концесия на една голяма фирма, която имаше бутки на тях. И тя е фалирала. Общината търси начин да реши проблема. Сега на въпроса за редовността на транспорта. Недоволни са хората от редовността, особено събота, неделя. За съжаление, покрай COVID-пандемията се наложи редуциране на някои разписания. Работим по това да възстановим нормалното обслужване, така както е било преди пандемията. На темата за видеонаблюдението, ето нашия оператор, Светослав, може да покаже горе това устройство. Кое е особеното на това нещо и какъв ефект се очаква? В тролейбуса има три такива стереокамери, които служат за преброяване на пътникопотока в реално време. Системата е експериментална. При успешно завършване на тестовете ще бъде внедрена във всички машини на Общински транспорт Русе. Целта е да извършваме броение и наблюдение на пътникопотока в реално време, за да можем да оптимизираме транспортната схема така, че да е по-удобно за гражданите. Сега имаше идея в тази програма за оздравяване да имаме нови коли, нови тролеи, защото състоянието на някой от тях е плачевно. Какво се случва? Значи ще бъдат закупени 35 нови машини, 20 тролейбуса, 20 електробуса и 15 тролейбуса. Договора за електробусите е подписан. Предстои първите машини да пристигнат през април месец следващата година. Имате ли някакви резултати за финансовото състояние тази година? Знаем, че 19-та година така приключи с сериозна загуба. COVID-пандемията много сериозно удари приходите на дружеството. В април и май понесохме близо 70% намаляване на приходите. След това пътникопотока започна бавно да се възстановява.
Към момента сме на около 80-90% от предишните си приходи. Повдигнахте въпроса за COVID. Виждаме, че всички пътници са с маски. Абсолютно наживо. Спазват хората правилата. А вие как почиствате и как поддържате сигурността в колите? Имаме си предписания от РЗИ. Спазваме ги минимум два пъти на ден. Правим дезинфекция на превозните средства. Еми, накрая, колеги, да кажа, очакваме да бъде оздравен общинският транспорт на град Русе. На нашия оператор му е изключително трудно да се задържа и той прави истински така чудеса, за да балансира в движещия се тролей. Толкова. Да, обаче, Романе, пък си струваше това усилие, защото силно ни заинтригувахте с това пряко включване от един русенски тролейбус, за което благодаря. Там ще броят пътниците със специална система, за да може да оптимизират, което означава, че в часовете, в които има по-голям пътникопоток, ще има и по-начесто тролейбуси и превозни средства, нали така, от градския транспорт. Добре, благодаря ти. Направих не случайно включването тук до моето колело, защото аз нямам такива проблеми. Да, браво на Русе за това, че така внедряват в транспортната си система, в градския транспорт електробуси, които не замърсяват. Това е много важно, за да не дишаме отрови. Но аз съм дала своя дан, така да се каже. Движа се с колело и не си мислете, че ще се кача на такси или на кола сега с началото на дъждовния сезон и на студения сезон. Не, минавам пеша. Така, гледате ме, че съм с на висок ток, издокарана, с красива рокля. Обаче идвам с клин, изгумени ботуши на работа. Така че, давайте и вие. Нямам нищо по-хубаво от това да се разходиш в дъждовно време на свеж въздух. Отваряме тази тема. Всъщност ние продължаваме темата за колоездачеството като култура, ниво на култура за едно общество, за да не се замърсява, за да се движим. Защото във Варна има 10 закрити велосипедни паркинга. Те са изградени преди 5 години с европейски пари. Обаче стоят празни. Ето е Силвия Русинова, която идва с колело, за да направи това пряко включване. Целта на този проект... Силвия, паркирай къде тръгна? Ела при нас! Целта на проекта е била варненци всъщност да бъдат насърчени да ползват алтернативни средства за придвижване, като велосипедите. Каквато е световната тенденция. Оказва се обаче, че работата е свършена наполовина, защото тези закрити паркинги са недостъпни или почти недостъпни. Сега очакваме от Силвия да ни каже защо е така. Силви, здравей! Ето в знак на солидарност. И нека аз... да взема микрофона. Да. Здравейте! Здравей, Мариана! Аз не се придвижвам с велосипед. Както забелязахте, не съм толкова добра в карането на велосипед. Не съм карала от години. Наистина това е една от мечтата ми, да си имам свой собствен велосипед. Аз също с най-голямо удоволствие бих се придвижвала с този най-екологичен транспорт. Както знаете, в много държави управляващите правят абсолютно всичко възможно, за да провокират хората да карат велосипеди. Какво обаче се случва тук при нас, специално във Варна? Както каза, да, има велопаркинги като този тук. Те са, както каза, 10, направени са по испански модел, но за съжаление, както виждате, стоят празни, заключени и са дори мръсни. Защо не ги използват? Сега ще говорим с двама души, които всеки ден карат велосипеди. Това са Йоана Донева и господин Стоянов. Здравейте! Кажете ми, вашите велосипеди и карвате ли ги в този паркинг? В началото на проекта имах голямото желание. Бях един от първите хора, които си взеха чип за тези паркинги и с голям ентусиазъм подхождах и наистина си оставях колелото тук, но с годините се забеляза, че поддръжката от страна на общината липсва тотално и в момента не мога да разчитам на тези паркинги, че ще предпазят колелото ми по какъвто и да е начин. Вътре е мръсно, гадно и по-скоро бих предпочел да си оставя колелото отвънка, където е видимо и където шанса някой да започне да го реже е малко по-малък. А ти, Йоана, искаш ли да ползваш такъв паркинг? Не, всъщност аз
първоначално не знаех, че чипове можем да получим от общината или от... Всъщност тези паркинги се отварят с чипове, както виждате. Тези чипове трябва да бъдат взети от районните кметства. Трябва оттам да се здобием. Ето, Йоана обаче казва, че не знае откъде трябва да си вземе такъв чип. Да, точно така. Друго нещо, което е, че аз не бих си оставила колелото вътре, защото има няколко такива съоръжения, които са разрязани и от тях са крадени колелета. Вече. И това е свършено. Така ли се оказва? Ами да. Реално на спортна зала има един такъв паркинг. На Икономическия университет има друг подобен кокошарник. И те са разрязани с големи дупки, откъдето очевидно са вадени колелета. И все още тези дупки стоят и никой не се е погрижал да ги ремонтира. Всъщност, ние се свързахме с две от районните кметства във Варна, две, които обслужват централната част на града, централната част, където има синя зона и така, може би, ако се придвижваме с велосипед, имаме къде да си оставяме велосипеда, ще оставим и автомобилите. От район Одесос ни казаха, че реда да си вземем чип за тези велопаркинги е ако отидем там, подадем заявление в деловодството, подпишем договор, също така платим депозит от 10 лева, взимаме чипа, а парите след това ни се връщат. От район Приморски пък ни казаха също, че реда е такъв и при тях, но се оказва, че чипове няма. Тези чипове са раздадени още преди 3 години. Те са около 200-250 чипа. Представете си за град толкова голям като Варна. И всъщност от районните кметства ни казаха още, че не те са ангажирани с грижата и стопанисването на велопаркингите. А кой? За сега. Какво трябва да стане? Какво трябва? Мариана, може би така да, чух някакъв въпрос. Да, питам въпрос. Кой е ангажиран с стопанисването и с, изобщо с организацията, така че тези велопаркинги да бъдат използвани. Има ли яснота по този въпрос? Отговаря ли някой? Или просто са усвоени едни европейски пари? Направени са тези, както ги нарече господина, кокошкарници и до там. Само да ви питам, преди да отговоря на въпроса на Мариана. Виждали ли сте досега тези велопаркинги да бъдат почиствани? Почиствани не съм виждал никога. Те стават все по-мръсни и по-мръсни. И благодарение на варненския вятър, те в момента са в това състояние, което се намират. Иначе вероятно щяха да са заринат с още повече буклуци. Виждаме, дори умряла чайка има вътре, така че... А ти виждала ли се почистването? Не, никога. И така, ние до тук не можахме да разберем крайна сметка кой обслужва тези велопаркинги, щом не са районните кметства, но обещаваме, че темата ще я продължим и занапред ще разберем и ще се опитаме да се свържем с хора от голямата община, наистина за да разберем кой се грижи за тези велопаркинги и по какъв начин желаещите могат да получат чипове. Добра работа сте свършили, Силви, екипът ни във Варна. Продължавайте да дерзаете, защото такива въпроси не бива да остават така. И бих добавила, хубава работа, ама българска. Имаме си ние една такава поговорка и много често има презони, има оправдания да използваме. За съжаление, с цялото ми уважение към страната и към хората в тази страна, наполовина свършена работа и... Една безмислица цари, очевидно, там. И докато е така, много трудно ще използваме колела, докато няма велоалей, докато няма инфраструктура, докато няма толерантност, култура, търпимост и стимулиране на хората да слязат от колите си, ще бъде така. Ще продължаваме да дишаме мръсния въздух и ще продължаваме да стоим с часове в задръстванията. Пишете ни по всички въпроси, включително и по тези, на имейла на предаването 60minutibnt, пише се на латиница слято, @gmail.com. Още по-ефективно е да влезете във Facebook страницата ни България в 60 минути, която виждате в момента, и да публикувате снимка или да подадете сигнал. Така, ето виждате нашата снимка на екипа. Колеги, да, това е от днес с шлемовете. Колегата Георги Любанов, знаете, има положителен тест за COVID-19. По този повод са взети всички необходими мерки и тук в БНТ едва ли
вече има някой, който всъщност да няма в близкото си обкръжение или сред колегите си човек преболедувал. Но и това ще мине. Но пишете ни да се върна пак на това, така ще регистрираме проблема ви. Ще ви открием, заснемем, покажем и ще потърсим реакция от отговорните институции. Ето какво остава да видите до края на предаването. След проверките на Агенцията по храните в училищните столове в Пловдив. Има ли достатъчно дърва за огрев по складовете? А в село Брежани напукна всичко, готвят тиква с кестени. Продължаваме темата с здравословното хранене на децата ни. Знаете, това е кауза на предаването. От Дирекцията по безопасност на храните в Пловдив са направили над 160 проверки в училища, детски градини и ясли в областта. 30 инспектори следят за качеството на предоставените храни и дали се спазват противоепидемичните изисквания в условията на коронавирус. Какви са резултатите? Галена Паскова от Пловдив разказва. Здравейте! Намираме се на територията на Дирекцията за безопасност на храните в Пловдив. Какви проверки са извършени до момента и има ли нарушения? Това ще разберем от моя събеседник, доктор Чавдар Чавдаров, директор отдел контрол на храните в Пловдивската дирекция. Здравейте, доктор Чавдаров! Здравейте. До момента какво сочат вашите резултати? Колко от училищата и съответно детските заведения са проверени? Има ли нарушения? Така, значи с заповед на изпълнителния директор на Българската агенция по безопасност на храните бяха разпоредени извършване на проверки в обекти на територията на училища и детски градини, които предлагат храни. Периодът на тази заповед беше от 15 септември до 30 септември. При тези проверки, нали, се обръщаше внимание за спазването на изискването на действащо законодателство по отношение на сградофонд, технологично оборудване, системи за безопасност на храните, качество на предлаганите храни, произход, предоставяне на информацията на храните до крайния потребител. Обръща се също така внимание за спазването на изискването на редба 8 от 4.12.2018 година по отношение на изискването на храните, които се предлага в детските учебните заведения, спазването на противоепидемичните мерки във връзка с COVID-19. По много показатели сте проверявали. Важният въпрос. Има ли нарушения, доктор Чавдаров? На този етап от извършените проверки не са констатирани нарушения по отношение на тези неща. Кой и колко се следи за това самата храна, дали е питателна, дали е полезна за децата? Много сме говорили, знаете, на тази тема. Така, значи, ние следим за качеството и безопасността на храните. Освен ние, ангажимент, нали, към това има и РЗИ. При нашите проверки констатирахме за този период, нали, че голяма част от храната в момента се доставя от кетерингови фирми, т.е. от външни фирми, които ни приготвят храната на место. В тази връзка дойде нова заповед на изпълнителния директор на Българската агенция по безопасност на храните, в която се разпореди извършване точно на тези обекти. Това са кухни майки с дейност кетеринг, които доставят храната до училищата. След като няма нарушения, има ли предписания все пак? Нещо трябва ли да се изчиства в дейността на фирми, на училищни столове? Значи на този етап такива няма, не са констатирани съответствия, не са давани предписания, което не значи обаче в последващи проверки, нали, че няма да има такива. Продължават през цялата година. Инспектори, да, следят стриктно ли за спазването изисквания. Детското хранене е приоритет за нас и ние винаги ми обръщаме много сериозно внимание. Много ви благодаря. Разбира се, ние ще проследим и продължим да следим тази тема и през цялата година. Както разбрахте, за Пловдив нарушения няма, няма и предписание. Продължаваме обаче да следим за качеството на храната, която се предоставя на деца в училища, детски градини и ясли. Още повече, че можем да си я приготвим и сами от вкъщи, да приготвим за нашите деца или те самите, ако са по-големи, да си приготвят нещо вкусно, нещо любимо и да обядват това в училище. Преди началото на отоплителния сезон сме. Каква е ситуацията в момента? Поглед към Благоевградско. На 1 октомври приключи кандидатстването в социалните агенции по програмата за енергийно подпомагане. Всички одобрени ще получат до 500 лева помощ, с която ще похарчат за ток или съответно за дърва, според това с какво се отопляват. Тази година заради пандемията заявления се подаваха в малките населени места и кметствата по селата. Годишният Кирил Пържев от благоевградското село Покровник за първи път получава социална помощ за отопление. С пенсията от 360 лева реално няма възможност да отдели необходимите средства, за да си закупи достатъчно дърва за огрев. Мисля, че тези пари
са за 5 кубика, а 5 кубика няма да може да ми стигнат за зимата, за 6 месеца се отоплявам. Трябва поне по моя преценка 8-9 кубика до 10 кубика. Зависи много и от зимата. Каква е зимата? По принцип, тук при нас зимата е малко по-топла, това, но все пак. Тази година има и увеличение на желаещите да получат енергийна помощ, отчитат от социалните служби. Без такава помощ през годините Кирил е разчитал на подкрепа от децата си. Децата ми докарваха, купуваха дърва, въглища и така. С помощта на тях, иначе сам въобще не мога да се оправя. 60 лева ми струват лекарствата. 30 лева за хлеб, по един хлеб днеска. И направете сметка колко остават, за 60 лева плащаме енергия, 30 лева вода. И направете вие сметка сами колко пари са необходими, за да си покрие човек разходите и да живее така, как трябва да живее. Аз това моето не е живот, това само съществувам. Истинската кампания за снабдяване с дърва на малките населени места в Благоевградска община по традиция се извършва през месеците октомври и ноември, заявиха от Югозападното държавно предприятие. Към момента до 5 октомври сме осигурили малко под 100 000 кубически метра дърва и сме осигурили дървата на 12 500 домакинства. За сравнение, за същия период на миналата година продадените дърва са били 130 000 кубика и домакинствата са били 16 500. През тази година цената за добиване на корен и голисна дървесина около 10 лева, за широколисна около 17 лева. Най-търсените дърва от бук и дъб, ако се закупят от горското стопанство, нарязани и нацепени с транспорт, са на цена между 80 и 90 лева за кубик. Репортаж на колегата Слави Илиев от екипа ни Благоевград. Продължаваме темата сега от Русе. Близо 1400 домакинства там ще могат да получат безплатно нови отоплителни уреди през следващата година. Това ще бъде финансирано с европейски средства. В края на месеца ще бъдат инсталирани нови печки на пелети и газ в първите 60 домакинства в Русе. Идеята на програмата е да се заменят отоплителните уреди на въглища и дърва, които сериозно замърсяват въздуха. Координатор на инициативата е община Русе. Мария Колева живее в русенския квартал Средна кула от 15 години. Отоплява се предимно на дърва. Тепърва ще се запознава с програмата на русенската община. Ако ми дадат на мен една печка, и аз се отоплявам на пилети. На пилети все пак е по-лесно, по-чисто. Добринка Калинова също е от квартал Средна кула. Първо се е отоплявала на въглища, после на дърва. От миналата година тя и сина й използват печка на пелети с водна риза. Не слагаме постоянно дърва в печката, сипваме с чувалчето в казана и тя се пуска и се гори. Всичко е електронно, натискаш копчето и тя се пали автоматично, гаси се. А цените какви са? Цената е целият сезон за отопление. Също като на дърва. Долу-горе за целия сезон, миналата година съм дал 1000 лева, а преди на дърва давах даже 1200. Според общината, процедурите за кандидатстване са опростени. Условията могат да бъдат видяни в сайта на общината или в информационния и център. Единственото, което предоставяме по програмата, е отоплителния уред, доставка, монтаж, 5 години гаранционен период и обучение, разбира се, на гражданите как да работят с новия отоплителен уред. От общината смятат, че с този проект ще бъдат спестени годишно близо 160 тона фини прахови частици от горенето на въглища и дърва. При доставката на новите уреди за екологично отопление ще бъдат изземани старите печки и те ще бъдат рециклирани. В началото на отоплителния сезон ще ви покажем от още места как се отопляват хората в следващите ни предавания. След малко се връщаме в студиото на България в 60 минути, така че чакайте ни. Ето ни обратно в студиото. България в 60 минути продължава сега към Симитлийското село Долно Осеново. Там хората са благословени с минерална вода, която тече от няколко извора. И много ефективно се използва от домакинствата, поне според нашия екип, за пране и къпане. Деси Малинова ни води в Долно Осеново.
Малко е известен е факта, че освен на тютюна и тютюнопроизводителите тук в село Долна Осеново имат още едно голямо богатство, което се съхранява тук, а именно минералната вода. Минералната вода, която жителите казват от време оно, т.е. от незапомнени времена се ползва. Не за пиене, но за санитарно, битови нужди, спокойно. Женичките идват всеки ден и си перат. Ето, може да видите, и аз успях Биляна платно да си избели и половера. Къде е тази минерална вода и къде всъщност извира тя? Сега ще ви заведа до изворчето. Добър ден! Добър ден! Здравейте, момичета! Здравей. Виждам, че вече си перете. Всеки ден ли сте тука? Всеки ден идваме тук, переме, баняме се, отиваме по нивите и като дойдем от нивата, даваме тук, изпереме се и си одиме. Избаняме се, топла вода. Изключително голямо богатство, минерална, при това и топла вода. Да. Това целогодишно ли? Да, и зими и лед сме тук. Все си сме тук винаги. Даваме, изпереме се и си бегаме, без пари. Добре, я да ми покажеш как си переш тук. Бръскаш водата, бега надолу, ние си переме. Добре, де, в днешно време, като има толкова модерни перални и така нататък. Перални ме дома. И снахата има перална, и аз имам перална. Пера само по големото, така, да не ми е тежко. Типа сме възрастни веки, не може да го носим и направо нагоре тук, не може да излеем. А иначе от минералната вода по-добре ли е тук? Пере чисто. Чорапите, как пере пералната, чорапите не може да ги спере така, как ги переме ние тук. Много пере хубаво. Браво, продължавай тогава да переш. Моя оператор Методи Стоилков ще се опита да ви покаже, че освен за пране, както ви споменах вече, женичките на село Долно Осеново идват и се къпат тук. Съвсем спокойно. Тази вода е изключително приятна и полезна. Достига до 60 и колко градуса достига? 60 градуса, сигурно. Така, толкова. Но там се разрежда, нали, за да може да се ползва? Студена, да. Пуснем малко студена, малко топло тече. Тя не спира. Само студен тогава сопре, така ни едни пъти не има студена. А топлата си винаги тече там. Винаги си тече топла минерална. Оценяват ли го жителите тук на Долно Осеново това природно богатство? Да, щом седиме тук. Тук сме всичките, никой не е бегал така никъде, никъде не се е проместил така някой да каже, ние не искаме да живеем в това село. Всичките си сме тук. Ами добре, сега като виждаме, че много по-трудно, все по-трудно става споминъка с тютюна и много от децата избягаха в чужбина. А връщат ли се след това? Еми връщават се. Дека доида, селото се връща. Връщават се. Кво да правим? И тютюна не е лесен, ама кво да правим? Работиме. Трябва да се мачиме. Благодаря ти. Е, това е мечтата на долноосеновци. Тази вода и това природно богатство да го има цял живот за тях, за деца и за внуци и със сигурност да пребъде, защото е безценно. Върна ни малко Одеси към така отминали времена с този сюжет с прането и къпането в минералната вода в село Долно Осеново. Но ние оставаме сега в района на Симитли. Заради пандемията от коронавирус отложиха традиционния празник на Кестена в село Брежани. Тази година няма да има пъстри и отрупани трапези с характерни за района голзби, приготвени от Кестени. Въпреки това обаче Ирина Николова ще ни покаже какво може да се приготви с тях. Каква е реколтата тази година и ще успеят ли местните да запазят кестеновите дървета в района? Включваме сега на живо от село Брежани. Трябва да ти кажа, Ирина, че ти завиждам, защото много обичам кестени. Определено има защо да ми завиждаш, Мариана. Наистина уха е много вкусно, мога да ви уверя. Така, отрупани трапези може и да няма на площада, но както виждате, при нас трапезата е изключително отрупана. Има наистина много разнообразни ястия. Преди обаче да ви разкажа за тях повече, искам да ви покажа как изглеждат кестените преди да бъдат приготвени. Ето, това са наистина ядливите кестени. Те се различават от тези, които сме свикнали да виждаме по парковете и градините. Първо, поето тези будлички. Си има и специален начин на забранение, разказаха тук хората, така че да не се обудеш, взимайки го. Тук кестените растат
ходят в едни гори, а хората ходят от Бържани и си ги събират. Тази година, доколкото разбрахме, така доста са се родили. Ние се намираме в къщата на баба Райна Гюрова. Здравей, разкажи какво си ни приготвила, защото тук наистина има много различни неща. Кое е така най-традиционното за този край с кестени? Тук виждаме едно месо с кестени. Еми да, това е телешко месо с кестени. Като се свари месото и в сока, соса се, всичко това е картофките, гарнитурата там се вари заедно и се сервира и много вкусно. Който не е опитал, да опита и да разбере, че действително е вкусно. Ирина, добре, а тук да погледнем тази баница, тя е много интересна, нали така? Тя е с... Това е тиквеник или баница с тиква. Как обаче тиквата и кестените се смесват? Вкусно ли? Много Ирина, вкусно. Чуваш ли ме? Много. Ами, първо се настъргва... Да, чувам те, Мариана. Ами, да не би на оператора ти да му е лошо. Да се смелват орехи, кестените са варени, защото... обелени и се натрошват. Не виждаме нищо от това, което става на трохи, както се вижда. И всяка една кора се ръси с тиква, с орехи, кестени и захар и се навива като другите баници. Обикновените, обаче тая е много по-вкусна. Доста по-интересна. Това са вече варените кестени, нали така? Да, това са варените кестени. Тази година беше малко сушава, но и това не попречи. Кестени има. И който желае, който обича кестени, може да иде в гората и да си събере. Сега на днешния ден на този дъжд, това много добре влияе на кестените, за да може да озреят и да падат на земята, защото... По-лесни за събирането. Да. При нас и Снежана Стоименова и Румяна Панова. Здравейте от Сдружение Хора и Традиции. Здравейте. Вие от много време се опитвате така да възродите и да запазите ястията, характерни с кестените от Бържани. Успявате ли? Ами, разбира се, след като виждате тази богата трапеза, уханна, гостоприемна, такива са домакините на село Бръжани, успяваме да вкараме и нови продукти, защото кестените имат изключителни качества, те са всеизвестни вече на домакините и на дамите от Бръжани. Искаме да представим още една новина специално за вас. Сдружение Хора и Традиции стана част от световното сдружение Slow Food, чието принципи са чиста, честна и вкусна храна. И много сме щастливи, че можем бържанските кестени наистина да бъдат една част от едно такова световно движение. Добре, прекъсвам, Ирина. С които се борите, Ирина, дано да ме чуваш, обаче явно има някакъв проблем с камерата ви, защото не виждаме нищо и жалко, че тези лакомства, тези чудни баници с кестени и кестени на тюр, както се казва по заведенията, не можахме да ги видим. Обаче се надяваме да се прави връзката и до края на предаването отново да включим Ирина, защото този сюжет си струва да бъде видян. За съжаление не можем и да ви предоставим дегустация. Сега към Варна и по-конкретно към училище Никола Вапцаров, единственото основно училище в града, което си има духов оркестър и, разбира се, мажоретен състав към него. Едното без другото не може. Оркестърът съществува от няколко десетилетия, а инструментите се предават от поколение на поколение. Татяна Кисьова ще ни срещне сега с малките музиканти. Таня, здравей! Чудни деца има зад гърба ти. Къде участват те и какъв е стимула им да продължават да творят, да танцуват и да свирят? Здравейте и от нас. Намираме се в двора на второ основно училище. Запознайте се с духовия оркестър и мажоретният състав, прикрепен към него. Бързам да ви ги представя, за да има време да ви разкажем за всичките им успехи. Децата имат свои изпълнения не само тук в училище, участват и на международни конкурси. Да, духовият оркестър съществува няколко десетилетия, 25 години. Поддържа се с много желание и хъс. Също така е мажоретният състав. Бързам да ви представя един от музикантите. Представи се. Здравейте, аз съм Виктор Михайлов, ученик на второ основно училище и оркестрант. Викторе, на какъв инструмент свириш ти и какво те вдъхновява теб? В момента свиря на тромпет. Мен не вдъхновява моето хоби, свиренето. Харесва ми и се радвам да съм в този състав. До него е и една мажоретка. Представи се. Аз съм Дея Мехмедова от второ основно училище Никола Янкова Пцаров. Защо пожела да станеш мажоретка? Защото моята леля ми е разказвала много, че да си мажоретка е много хубаво нещо.
Лелята на тази ученичка е била мажоретка в същият състав. Представи се и ти, тук има ученици, които са бивши оркестранти, вече са ученици в музикално училище. Теб какво те вдъхновяваше да бъдеш част от този оркестър? Здравейте, аз съм Хари Асенов, бивши възпитаник и оркестрант на училище Обцаров. Мен ме вдъхнови този инструмент, защото ми харесва да свира него, дава ми любов, обичам да свира и ме прави щастлив. Госпожо Германова, вие като ръководител на духовият оркестър тук в училище Въпцаров повече от 20 години, какво ви вдъхновява вас и какво ви дава сили да поддържате една извън шаблонна, извънкласна форма? Музиката на първо място, децата, те са прекрасни, гордеем се с тях, с техните умения, гордеем се с факта, че много деца избират, след като свират години при нас, пътя на професионалния музикант, достига до музикално училище, някой продължава дори в водещите състави на България, като представителния духов оркестър, Софийска опера, в момента имаме наши оркестранти, които свират. Всичко започва от тук, от духовия оркестър на второ основно училище, Никола Янков Царов. Как поддържате репертуара и богатството от инструменти? Богатството на инструментите е с съдействието на училищното ръководство, много проекти насочени към нашите състави, чрез които се обогатява и се подновява инструментариума на оркестъра. Репертуарът е разнообразен, съобразен с училищните празници и нашите изяви. Да помоля децата бързо да се върнат по своите места, тъй като така да поздравим зрителите с музикална атмосфера от заповядайте и вие по вашите места, те няма как да започнат да свирят без своите ръководители. С една дума само за мажоретния състав. Мажоретният състав е неделима част от духови оркестър и сме много щастливи, че можем заедно да танцуваме и свирим. Заповядайте, очакваме музикалното изпълнение, придружено с танцовията съпровод. Госпожа Николова, с няколко думи, изкуството как облагородява децата в тази трудна възраст. Изкуството е магия, чрез което изграждаме подрастващите ценностна система. И не само това, доказали сме в годините, че най-добрата превенция на всичко негативно, което се случва и което предлага улицата, се случва чрез изкуството и чрез извънкласните дейности. Нямаме регистрирани случаи от 20 години в това училище, защото децата свирят, децата са щастливи от това, което правят и показват изкуството си навсякъде в България и извън пределите на България. Благодаря. Нека сега ви оставим в атмосферата на музикалното изпълнение на духовите оркестранти и мажоретният състав да завладе емоцията така и вас, както завладя и нас. Таня, благодаря ти. Thank you.
Мажоретният състав и духовия оркестър на училище Никола Бабцаров във Варна, които ме върнаха в моите гимназиални години в Първа английска гимназия, където също имахме мажоретен състав, духов оркестър и хор, и където продължава да има, оп, да не си бутна колелото сега, дали ще имаме връзка с отново с Благоевградското село, Симитлийското село Брежани и Ирина Николова. Там празнуват, така да се каже, инкогнито празника на кестените. Правят какви ли не вкусоти от кестени. Видяхме баници, видяхме всякакви гозби. Ирина, като слънце си вече. Давай! Здравейте, здравей пак, Мариана. Ние може да продължим от предишното включване с музикален съпровод, защото тук хората си имат и традиционни песни, които са точно и възпяват кестена и кестеновите гори, които растат тук в района. Стигнахме до там, обаче, че имате проблем с опазването на тези гори. Първо искам да кажа, че нашето село Брежани е известно като селото с най-вкусните кестени в България, а може би и извън България. Кестеновите гори са едно уникално богатство на селото. Това са естествени кестенови гори, които виреят на северния склон на Пирин планина. Сега обаче част от тях са започнали да съхнат, нали? Да. От няколко години, може би десетина години, те боледуват от рак по кестените. И една от основните ни задачи на нашето сдружение Хора и традиции е да се опитаме да запазим кестена именно като уникална храна за този район. Наистина, много, много жалка картина беше, когато виждаш кестените с изсъхналите клони. Точно за това бяхте направили една банка, нали така? Да. Значи, ние съвместно с ЮЗДП в Благоевград и горското стопанство в Симитли започнахме една кампания за поддържане на кестеновите гори. Събираме семе, в разсадник се приготвят фиданки, които ние после тук с доброволен труд и подпомогнати от Югозападно предприятие правим залесяване, за да поддържаме с млади нови растения, да поддържаме наличието на кестеновите гори в... Не те чух, Мариана! Не те чух, Мариана, ако може пак да повториш. Нищо не съм казала, не те прекъсвам, а може би при тебе е малко по-шумно и затова ти се... Мисля, че имаш въпрос. За рецептата, нещо, да кажеш. Което не показахме преди малко заради рисковете на живата връзка, това всъщност е бърз качамак с кестени, нали така? Да. Как да го правиш него? Завира се водата и после си сипва брашното, водата се осолява първо, малко и се разбърква, слага се брашното, бърка се винаги на десната страна. Това съм го научила от моята майка, от баба ми, с чисто брашно, се казва бръз качамак, защото в царевичния качамак се слага, бръка се с точилка, надупчи се брашното и после ври и после се бърка с точилката, а това може с дървена лъжица и става много бързо и обелени кестените, сварени обелени, натрошват се и се разбърква заедно всичко в качамака. Но много интересно наистина. Тази баница, която е и с кестени, аз знам, че вие правите и тиква пълнена с кестени. Кестените... Нещо по-специфично има ли, освен че се дълбае тиквата? Нема нещо, кой знае какво. Тиквата, като се издълбае, дори печена да е балка тиква, пак става с кестени, като се изпече тиквата, наръсва се с кестени и става много вкусна. Така че става и аз правя и само, че със съжаление не съм направила сега. Много хубава баклава става с кестени. Благодаря. Следващия път ще покажем и баклавата с кестени. Само искам да ви кажа, че през последните няколко години от сдружението издават ето такъв тип книги, в които заснемат и показват всички обичаи характерни за района на Брежани и на Симитли. Доста интересни, като подготовка на коледните празници, на великденските празници, дори и брежанска сватба, като идеята е да се запазят точно традициите, характерни за този край. Ирина, много ти благодаря. Изглежда всичко толкова вкусно за теб. Наистина,
Идеята за такава баклава с кестени е брилянтна. Могат шефове да почерпат идеи от нашите народни традиции. И молете, нека домакините предаем почитанията за чудната трапеза, която са направили специално за нашето предаване. И моля, нека да обещаят за Коледа да ни направят така баклава и да отидеш да снимаш и да покажем. Благодаря още веднъж на всички ви там в Брежани. Такива бяха днешните 60 минути от България. Пишете ни във Фейсбук и на имейла по всякакви въпроси. Хубава вечер! Аз си тръгвам с колелото.